Мале! Това беше с не знам каква такова, сигурно с 200. 100% видях чекал. Е там, и сега го видях. Вихрен, я! Ела тук, дай на горе. Ела тук. Ще се как ходи добре и въобще не се дръпа. Не повече от 50-60 см да го държите на повода, защото иначе почва да се дръпа. Ама трябваше да ме настъпиш, нали, да ми изцапаш обувката. Страхотно, хубаво време. Само за разходки. Много приятно. Както си беше слънчево, изведнъж, оп, какво стана зад нас? Някакви черни облаци. Ма на нас не ни дреме много и продължаваме. А днеска между другото е Трифон за Резан. Честит празник на всички празнуващи, на всички трифоновци, трифонки и техните производни. Живи и здрави! Честит празник! Днеска мисля, че по стар стил се празнува. Иначе на 14-ти отново е Трифон за Резан. Никакъв Свети Валентин не е. Тия измислени тъпи празници ние не ги празнуваме, защото сме българи. Кога дойде 1 февруари? Все едно вчера беше Нова година. Здравейте хора! Не, базикам се. Не започвам видеята така. Просто не харесвам този начин. За мен е най-хубаво естествения подход. Защото аз съм си такъв в важното, че това, което правя, ми доставя удоволствие. И го правя за кеф. Имаше нещо и избяга. Ей, тук отгоре. Чуме, че говоря с вас. И избяга с 200. Ела бързо тук при мен. Е, на тази ливатка аз съм сигурен, че ще иска да тича и да прави някакви упинги. Давай газ! Газ! Криеш ли ми се? Криеш ли ми се? Самай бързо! Ай! Газ! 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 Ще се удари в камерата. Къде бе? Ела тука! Мале! Това беше с не знам каква такова, сигурно с 200. Бързо, ела тук, Вихрен! Вихрен! Ела! Бързо! В нас много ме слуша по принцип. А по-общо взето ме слуша, но не винаги. Ела! Ела! Спри се обаче, спри се. Браво на момчето! Браво! Ето тази пътечка ми е много приятна за разходка. Дори и зимата. То всъщност е зимата. Само че няма сняг. Може ли кажеш какво правиш? Аха. Ти препика цялата гора. Газ! Газ! Искам страшно много да благодаря на хората, които са се абонирали за канала ми и изобщо, които гледат видеята. 20-30 минути разходка и гати тонус. Супер! Гледайте. Красота. Гледайте Витош. Забелязал съм, че когато тук що го отвържа и почне да тича, първите 10 минути почти не ме слуша. Викам го. А после, когато направим така примерно половин час, 1 час разходка, тогава вече като го викна и много ме слуша. Вихрен, ела тук! Ела! Вихрен, ела! Ела тук, моето момче! Бързо! Ела! Браво на момчето! Браво! Преди малко като го виках, изобщо не искаше да идва. Какво правиш сега зад мене? Какво видя, момче?
Какво видя там? Има ли нещо там? Тук до нас със сигурност мина животно. Мисля, че е чакал. Е там, сега го видях. Сто процента видях чакал. Ние последните 1-2 минутки бяхме доста тихички отгоре. И може да не ни е чул. И сега той се очудвам, че въобще го виждам тук толкова ниско. При положение, че те са егати и страхливите животни. Явно е надушил. Е там некъде. Не мога да ви покажа. Той е избягал най-вероятно, защото ние се разшумяхме. Но със сигурност видях как ходи успоредно на нас. Чакал. Каро с чакала. Вихрен не го усети, иначе ако го отвържа и го надуши, ще му сдере газа. Една вечер с брат ми го разхождахме. Беше отвързан, ние бяхме на челници. Там нагоре. По-високото. И усетихме един чакал. И вихрен като го усети и като го подгони. Ако искате, абонирайте се за канала, напълно безплатно е. Харесайте това видео и изгледайте го все пак и до края, де. Вихрен, ела тук, де. Нищо, все пак си ми в кадър, така че ако искате повече факти за чехословашкия вълк, вижте това видео тук. Чао от нас, благодарим ви за гледането.